Kız evladı bir başkadır. Ona bak, hiç doyamazsın. Hem назло. И така, здравейте от мен е Мънки. За мен е чест и удоволствие да отправя поканата от името на Вили и Сезгин, които правят на 1 август първа годинка на своята прекрасна принцеса Албена. От тяхно име карам всички близки приятели и роднини да заповядате на 1 август на 26-та ресторант Лондиниум Пазарджик. За наше чест и удоволствие да ви забавлявам именно аз, моя милост, Мънки и моя бенд, Мънки Бенд. Ще ви скъртим от музика и не само. Ще има още музикални изненади, още много изненади ще има. Очаквайте, ще е готино, ще е весело. Заповядайте, за да уважим красивият рожден ден на принцеса Албена. А от мене поздравите са за малката принцеса. О, мерава туке, о, принцеса Албена, о, мерава туке, обичам теб, искам теб. 1 август 26-та, ресторант Лондиниум. Заповядайте. Seni gelirim aşka. Kızıma bak millet, kızıma. Kukladır kukla, sanki Barbika. Kukladır kukla, sanki Barbika.